Какво ще ни каже? Снима ли редакция? Чакай, че му трябва. Аз по половина дядо Коля да свали чувала. Чакай, кой ще ми помогне да се сваля чувала? Ох, ръката ми. Чакай. Никой да ни гледа, защото който не е слушал и който не е слушал и който не знае приказки и песнички, няма да получи подарък. Сега Лилито, да идем Лилито, какво ще ни каже? Ау, колко е красива. Ела при дядо Коледа. Ела тук на това коляно. Маско, слушай го тук. Маско, слушай го тук. Той Маско сега, дядо не е Маско. Чакай, силото и тук. Чакай, силото и тук. Стига сега. Айде, чакаме сега Лилито да ни каже. Какво ще ни кажеш? Песничка. Да чуеме. Айде спрете да чуем сега. Дай дядо Коло да видя тук. Дай да изпеем една песен. Айде. Хайде сега Лилито ще пее. Хайде Лили. Хайде Лили пее. Айде Лили, Хайде Лили. Хайде Лили пее. Хайде. Започвай Лили. Ела да цънкаш дядо Коледа, дала. Чакай Лили ще пее сега. Хайде Лили. Спей песенчка. Пада сняг, в гората мълчалива, по-големи яконак, цяла пелена покрива. Падай, весел сняг, баба зима, иде пак. Падай, весел сняг, баба зима, иде пак. За телхичката спрял, зайко мига си изненада, гледа как снежеца бял. Тихо пада. Падай, весел сняг, баба зима, иде пак. Добре, айде някой да сега кажи едно стихотворение за дядо Коледа, за зимата, за снега. Искаш да станеш ли? Добре, айде дай сега. Валери се казва. Валери се казва. Айде сега, айде Валери, изпей една песенчка. Айде. Няма да успее една песен. Айде сега да чуем Лилия, стихотворение ще ни кажеш ли? Да. Айде да видим, че после ще преценя дали да ти дам подаръка или не. Ще ходи на много места. Да, аз този подарък имам да ходи и по други блокови. Да. Знаеш колко деца ме чакат? Ти дядо Коло от комина ли мина или от който отворните? Аз ли? Да. Едно дете ми отвори. И каза... Че има деца тук. Да, има. Знаят я. Нежна коледна юхичка в стаята ухае още. С горската поличка заскрежена чая. Птича клонките кокетни, знаките красиви, лампичките пастроцветни, мигат като живи. Светлинки тя цяла грее, жълти или лави. Дядо Коледа под нея дарък ще ми остави. Браво! Я да погледна сега с какво имам в моето чувалче. Я да видя тук нещо ми шумулка. Заповядай подарък. Я да видя тук. Май има и още един подарък за нея. Я да погледна само, че тук как трябваше да гледам. Какво ми е написала Снежанка? Охо, има и сериозна работа тук. Я да видим. И аз се скам кой чак. ще ми помогне тук? Я да видим какво пише тук. Какво пише? Лили пише? Я да видим. Ето, това е за Лили. Лили, понеже много е служила, много се е трудила през годината. Ето и още едно подаръче. Че са красиви. Браво! Аз давам подарък само, който ми каже изпей песничка или ми каже стихотворение. Айде сега, Анджелка. Хайде слез долу сега. Да идем сега. Дядо Коледа, латка. Айде, ела седи на моето коляно. Добре. Айде сега. То освен, че слушал и хапвал ли те? Те децата трябва да хапват. Трябва да се изяждат всичко, каквото и в чиниката. Айде сега, с какво почваме? С пет. Песни. Хубаво.
Ветрец? Добре, айде на снежинки да караме си. Баба зима пак размята белия кожух. Ние се стелим по земята, леки като пух. Над къщички и дворчета, край светлите прозорчета. Летим, летим и се въртим, децата весели. Летим, летим и се въртим, децата весели. Ставайте, дечица малки, ставайте от сън. Чакат ви игри, бързалки, тичайте навън. Над къщички и дворчета, край светлите прозорчета. Лечим, лечим и се върчим, децата веселим. Лечим, лечим и се върчим, децата веселим. Добре. Браво! Айде, Валери, пляскаме за Браво! Много се е постарала. Много се е постарала. И научила такава дълга песничка. А стихотворение знаеш ли? Хайде, има стихотворение. И после минаваме към малкия Валери. Боже, що си в небесата, чуй ми молята и молбата. Прати Боже на земята, на небесни ми е благата. Нека бъдем вече всички волни, възели като птички, да сме здрави, да сме всички и доволни и честити. Боже, що си в небесата, чуй ми молята и молбата. Та на Твоя Божи ден всеки да е най-блажен. Браво! Браво! Браво на детето! Браво на Браво. Анчето! Страхотно изпълнение. Я да видим какво има и сега и за нея. И за нея има едно такова подаръче с чашка. О, че красива и лакомство вътре има. Всичко. И още нещо. Я да погледна тук. Я да погледна и тук много души, моли. Я. Сигурно и за Анчето, дали? Аз с тези сучалца малко трудно виждам. Има ли пупичката? Да. За Тя тебе може ли? да чете, да. Добре, всичкото го слагаме тук и ти пожелаваме здраве, да бъдеш отличничка и да радваш мама и тати. Защо измъкна подаръка? То на как Анжи? Я да видим сега ти малкото момченце какво. Хайде, Валери, дядо Колю да ти даде подарък. Хайде. Айде. Валери? Айде, кажи му. Ти Дай брум-брум. не помня да си слушал много. Айде, ще дойдеш ли ти при дядо Коледа? Валерче, Какво ще яде? ала тате при дядо Коледа. Пръкнем тук в... Я, виж там, има ли брум-брум? Отиди да провериш. Хайде, Я да видим каква голяма кутия. хайде, тате, бързо. Как се изстреля? Айде, кажи ми сега една песничка. Можеш ли? Трала. Колата? Брум. Я се обърни, чакай малко. Айде с дядо Коледа. Чакай. Хайде, тате, цунка и дядо Колю. Айде така малко. Айде малко снимката. Дай я долу сега. Дай я долу да я видим. Я да видим. Ама той има и още неща. Охо. Я да видим какво има. Я да видим още. Няма да се поразравете и малко да видим. Той сигурно и за Валери, бе. Не знам. И той има бутушче такова червено. Дай го тати тук. Валери, Я виж там още има нещо за тебе, тате. Дядо Колко ще да, виж. Картичка, не виждам, тя сигурно е някъде надолу, ама сигурно и за него вече. Ай, тате, вземи. Заповядай. Както татето е учил. Заповядай. Я ти с лищета ще ги дадеш ли на тати? Имаше ги през годината? Аз. И аз слушах. Някакви още неща просто. Я да видим. Ето, на най-послушните родители. Браво. Чакай сега, той за тебе И ли? моето чувалче се изпразни. И сега ми го подаш. Ми ще ходя, очувам да го напълня пак. И да... Чакай. Дядо Коледа много слушал. Я да видим сега. Сега аз трябва да отида... Къде да отида, бе?
да се напълни чувала. Тук в магазина, този магазин работи ли? Има ли подаръци? Има ли подаръци? И на мене, и на дядо Коля, да те ли? И аз бях послушан, наистина. Браво! Да. Питайте го до година, ще дойде ли пак дядо? Вие ще научите ли нови неща? Какво Айде има да вътре? почерпим дядо Коледа. Да. Дядо Коледа, горе има и едно момче също. Дамян на втория етаж. И на него подаръци. Да. Това трябва сигурно банкова сметка му трябва. Ама нали това се справи? Това се изпраща на него. Майка му и баща му ще му приведат парички само. Да. Да. Почерпим дядо Коледа, хайде, той дълъг път го трябва. Ще хапна Той сега, но... после. После, да. Айде, аз